Нещо интересно сега. Уникална изложба у нас представя културни ценности, спасени от иманяри, нелегален трафик, благодарение на органите на МВР през последните десетилетия. Тя беше открита официално снощи в Националния археологически музей. Изложбата представя 300 експоната от музей в цялата страна. Една уникална изложба се открива тази вечер в Националния археологически музей, тук в сърцето на София, и ще остане до края на януари, така че имаме шанса да разгледаме витрини пълни с спасени съкровища, съкровища, които са попаднали в лоши ръце, които са издирани незаконно в престъпление и са направили опити тези съкровища да бъдат отнети на българския народ, на българската държава, да бъдат изнесени незаконно. И благодарение на отличната работа на служителите на МВР, на хората от съдебната власт, на колегите от музеите, сме успяли да спасим тези знакови находки. Тук действително тази вечер виждаме резултатите от успешната работа вече няколко десетилетия на правоохранителните и съдебни власти. И, например, наистина знакови експонати, като почиващия Харакъл, една статуетка, която би красила всеки световен музей, и римска императорска глава, едно уникално елинистическо съкровище, което зрителите виждат в момента, шлемове от различни епохи, все прекрасни, ценни артефакти, показващи богатата история и същевременно внушаващи ни още по-силно, че ние като общество имаме задължение да пазим историята, че намирайки се на кръстопътя на цивилизациите, това е наше духовно и културно наследство, което ние трябва да съхраним в добър вид и да не позволяваме с него да бъдат извършвани всякакви незаконни действия. Коя е най-интересната находка, която можем да видим тук? Коя е спасена най-наскоро? Вие знаете ли, работили сте по тези проекти? Действително, дълго време съм работил като вещо лице за съдебната власт. Тук има находки от всякакви периоди, от всякакви епохи, от 90-те години, от буквално от последните години. Трудно е да кажем коя е най-ценна и най-интересна. Тези предмети са ценни не със своето финансово измерение, а със своята уникална научна информация, която носят, но действително някои от тях поради международния характер на делата, връщането им от чужбина, придобиха голяма известност. Мога да ви убедя, че Министерство на вътрешните работи към този момент работи активно по спасяване на нашата история, на нашите на артефакти, които попълват пъстрата мозайка на нашата история. Предполагам, сте разбрали от медиите за акциите, които проведохме. В близките дни има проведена такава акция съвместно с испанските колеги, където са спасени над 3600 артефакта. Смятаме, че това трябва да продължи. Имаме отлично взаимодействие с международните партньори. Това е една престъпна дейност, която е изключително широко разпространена в международен мащаб. Лицата, които се занимават с тази престъпна дейност, са изключително конспиративни, в затворени системи работят, така че много трудно изтича информация, но въпреки всичко, благодарение на усилията на служителите на Министерството на вътрешните работи и на служителите от музеите, ние успяваме да спасим това, което ни принадлежи.